Здравейте, скъпи приятели! В днешното видео ще играем Майнкрафт в пакта. Не се чудете, че така ми изглежда скина, но сега ще ви кажа. Това съм аз. Но с един ресурс пак. Ето това съм аз. Ето сега да ви покажа ресурс пака, който ползвам. Това е Мънки. Само тук да ми зареди и продължаваме. Няма да мога да ви покажа, така че в днескашното видео първоначално ще направим спауна. Това ще е първият епизод. Нека да само да си сложа бронята за всеки случай. Така. Само да ви кажа, че има промени върху сервера. Примерно, има меч във формата на банана. Ето. Банана. И сега днеска ще почнем да правим спауна. Първоначално, което трябва да направите, е да съберете дърво. Тоест днеска ще ви покажа как да си направите спаун на произволно място. На сървър, който искате да играете. Така. Сега 13 стига. Така. Сега почвам. Първо така правя. После насам. После насам. После насам. И сега ще си направим крафтинг тейбъл. Ето само тук да направя нещата. Значи сега така. Ето един крафтинг. Така. И сега почвам да правя стълб. Така. Как бяха? Сега тук книжката ще видя. Ето ги стълбите. И сега почвам да ги слагам. Насам. После насам. И сега пак правя. Така. И е тук. Хоп. Хоп. Така. Сега си. С този блок правим насадка. После правим така. Хоп. Хоп. Даже два блока може. И така. И сега мисля, че това е спауна. Не така ще изглежда, но
по течение на времето ще има проблеми върху него. Така че очаквайте втория епизод, където там ще видите. Т.е. само да ви кажа, че ние играем само аз и админа, който още прави там мини неща по обработката. И после, като е свободен, може втори или там по течение на времето от някои епизодите мога да го включа. Сега да ви покажа с коя команда трябва да се направите спаун на сървър. Ако сте влязали в един сървър свой и сте си построили този спаун, който както искате, аз така си го харесвам. За сега отивате на едно блокче, примерно от тук, примерно ще на спаунва тук, примерно. Така. Така. И сега отивате в чата, пишете наклонена черта. Наклонена черта. Може би беше... да. Set World Spawn. Трите линейки, дето са тук, вълнообразите. Стискате Enter. Ето. Така. И като отидете, примерно, сега като отида надалечко. Оп. Тук примерно. Така. Напиша Spawn. И т.е. ако умра, почти ще стане. Няма да е точно на квадратчето, дето искате да направите. Някъде около спауна ще ви спане. Или тук, или там някъде, където искате. Това беше моят кратък първи епизод, в който ви показах как да си направите спаун свой дизайн. Ако ви е харесало това видео и искате още такива видеа на пакта сезон 1, непременно се абонирайте за канала с камбанката, за да не пропускате всички видеа, стримове и всякакви други неща. Благодаря за вниманието. Чао! До следващия път!